SiteGround е изцяло българска компания, световен лидер в сферата на веб-хостинг услугите вече 16 години. Три години подред се нареждаме начело на най-добрите работодатели в България в IT-сферата. Гордеем се с средата на работа, която сме създали във всичките си офиси и с екипа си от млади и амбициозни хора, които обичат това, което правят, споделят общи ценности и високи стандарти в работата си и имат желание да се развиват. Основните мотивиращи фактори за нашите служители са добрата екипна атмосфера и чувството за принадлежност към компанията. Да си част от SiteGround е като да имаш огромно семейство от над 500 човека. Всеки е на среща за другия и помага при нужда. И за да обгърнем думите в малко цифри, 35% от хората в екипа са в компанията от над 5 години, а близо 10% са с нас от повече от 10 години. Затова помагат и редицата социални придобивки, от които се възползва всеки един от служителите ни. Но и освен обичайните за IT-сферата облаги, това, което успяхме да направим в началото на годината, беше да помогнем на хората да се чувстват у дома, като си отворихме ресторант в офиса и всички колеги имат достъп до здравословна, вкусна и безплатна храна всеки ден. Дори в условията на работа от вкъщи успяхме да се организираме за доставки на храната по домовете за нашите служители и техните семейства. Имаме най-разнообразни специалисти, които работят и се развиват в различни направления в IT-сферата и не само. Ако трябва да унифицираме едно качество, което всеки от колегите притежава, то ще е високата мотивация за работа и развитие. SiteGround дава много на всеки един от хората си, като единственото, което те трябва да покажат от себе си, е желанието за постигане на добри резултати. Нещо, което в крайна сметка и до днес се получава добре. Любимата ни офис традиция е нашият Happy Hour. Винаги в 3 часа, когато някой от колегите ни има повод, рожден ден, сватба, бебе, имен ден, нова кола и така нататък, се събираме заедно в ресторанта, където имаме възможност да си поговорим, да хапнем нещо вкусно и да станем част от съответния празник. Затова и ресторантът ни се казва 3PM. И сега, когато работим от вкъщи, се опитваме да поддържаме екипния дух, като организираме разнообразие от инициативи за служителите ни. От онлайн игри, например бордови, компютърни escape rooms, до get fit предизвикателство, онлайн йога тренировки и клубове по интереси. На виртуални дни на кариерата 2020 най-вече ще търсим хора, които са наясно защо искат да работят в SiteGround. Вече сме добре познати на пазара, което улеснява намирането на най-добрите таланти. Фокусът ни продължава да бъде в две основни направления – програмиране и обслужване на клиенти. В сферата на Customer Care основно наблягаме на двуязичните позиции, тъй като работим върху разширяване на дейността си вече и на азиатския пазар, което означава, че имаме покритие на услугите си в цял свят. Ако трябва да изведем 3 основни неща, които търсим по време на интервютата ни с кандидатите, те ще бъдат умения за общуване, високо ниво на английски, италиански, испански език и гъвкавост. Съветът ни към хората, които ще дойдат за интервю на виртуалния щанд, е просто да бъдат себе си и да отговарят искрено на въпросите.